Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, линк към която може да открите долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, да започваме! Имаше някакъв малък апдейт, който си нямам идея за какво е, не пишеше. По-скоро са оправили някакви гличове. Помните от миналия път, че оправяме къщите около плажа, като тук имаме сега два избора. Тази къща е с бюджет от 3000, като имаме два избора и общо 11 стаи, а пък тук доста по-голям бюджет, пак два избора и 7 стаи. Ще започнем с тази по-голямата, защото бюджетът е по-малък, което значи, че бързо ще оправим и ще позагреем. След това ще се прехвърлим към другата, към която ще имаме повече бюджет и със сигурност ще трябва да купуваме повече неща. Тази къща е на повече от 100 години. Представяте ли си какви антики ще открием? Добре, да се захващаме за работа. Плажа е ей там, дори чувам и чайките. Уата! Мале! Тук толкова много прах ли има? Ай, лошо. Я да видим. И там горе как ще стигна? Добре, може би от тук ще успея. Ага, ще успея трънки. Ще се кача на храста. Боже мой! Когато храста е толкова здрав, че можеш да стъпиш на него. Добре! Мале, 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 мале! Ще му удари алергията, ей! Помните миналия път какво стана? Ох, за тук горе ще трябва да се кача на оградата. Ето така. Абе, то вижте какво е имало. Аз се качвам на огради и такива глупости. Оле! То тук има повече трева, отколкото на земята, бе! Майко мила! Добре. Боже, тая къща колко е мръсна. Ох, откъде се хвърлих аз? Така. Докато гледам, главно ще трябва да я чистим. Е. Оле, и от тази страна е мазало. Ако имах къща, никога не бих допуснал да е толкова мръсна. Добре, ще читваме. Няма да се качвам на онова, на храстите. Ако успея, разбира се. Не, няма да успея. Трябва да го мъкна. А! Поне няма да го плащам. Оле, ма че е тежко, 3 часа го влача. Ей, накрая го изпуснах! Обърках бутона. Браво. Абе, то знаете ли как ще бъде по-бързо да го меся? Ето така. Това е малък чит. Просто го трансферирам и го пускам. Тук има храст, не мога да го поставя. Добре, ето така. Качваме се по стълбата. Абе, аз това с вода не можех ли да го изчистя? То няма вода. Е, защо? Нали помните, че имаш един маркуч или нещо там, дето пръска? Това ще е доста по-лесно да го изчистя. Така, влизаме вътре и какво да видим? Стени потънали в влага или какво е това? Ужас. Добре, личи си, че къщата е наистина стара. Харесва ми. Тук имам да сменя няколко бушона, по-скоро само един. Ето така. Затварям. Това е малко изгнило, ама какво да направя? What? Какво става тука, бе? Оле, ужас. Много мръсотия. Много. Добре. Дайте да изчистим всичко, да лъснем. А, what? Вече имаме фурна? Окей, това е яко. Не съм ги забелязал до сега, може би е част от апдейта. Да видим насам какво имаме. Нещо като хол. Само, че липсва диван, може би ние ще се наложи да купим. Е, това е уникално! Това е много готино! Така. Тук имаме трапезария. Да се качим и да видим нагоре какво имаме. Олелей! Спалня, на която някой е отцапал матрака и то доста стабилно.
Насам, предполагам още една. Не, това е банята. Защо ви е вана като морето е до вас? Един душ щеше да е по-добре. Това тук може да се използва като допълнителна стая. Ако разбира се, имаше пот на там. И това предполагаме втора спалня. Да! В тези спални насам няма какво да се слага, освен да чистим. Да отворим прозорците да се проветри. Бог знае от кога не са отваряни. Така ми аз хубаво се качих тук. Дайте поне да изчистя този втори етаж, защото по него няма какво да се пипа. Какво има за тази вана? Има нещо зад ваната, което не е изчистено. Това ли е? Не, не е това. Ох боже, тъй като стане... Има малка мръсотийка, която не знам къде е. Излизам от тази стая, отказвам се. Така. Тук имаме мръсно покрай прозорците, предполагам. Да. Ето така. Тук някъде трябва да има. А на тавана! Оле, майко. Смятайте. Ей, това трябва да изчистим. Ще стана професионален чистач след тази игра. Да видим нещата, които трябва да вземем. Имаме този диван. Само че къде ще го поставим? Тук има стъклени врати. А, не, това са прозорци. Защо за Бога слагате прозорци, които са до земята? И се отварят само наполовина, поне да се отваряха напълно, смисъл. What? Това да не е за куче, бе, брат. Дори не мога да изляза през него. Майчице мила. Ужас. Добре, разбрах къде ще поставя дивана. Преди да го поставим обаче, имаме да сменим пола. Затова нека първо го направим. Аз имам чувство, че за тази къща парите няма ми стигнат. Доста малък бюджет имаме. Доста малък бюджет разполагаме, пък така като гледам доста неща искат да се променят. Това видях тук, че е мръсно. Чайте по-за да не се чудя къде е. Дивана сега да изберем. Ето така ми харесва. Ама как да го поставим? Може би ето... Така. Да. На мястото на тази картина... Надявам се да имам опция за телевизор. Не. Тази маса ще я взема в... Ау, това е отвратително. Я да видим. А, добре. Така се пазва с дивана. След което имаме едно цвете. Разбира се, че саксията ще бъде бяла. Всяка друга саксия изглежда отвратително. Ето от тази страна ще го поставя. И още едно маймахме. Двето такива. От тази страна диван едното. И другото ето тук до входната врата. Тъй като бюджета ни рязко спадна на 1700 долара, няма да си позволявам да купувам телевизор, но ако видя, че ми стигат парите, ще махна тази картина и ще сложа един телевизор. Защото аз не мога да си представя хол без телевизор. За тази стая не трябва да купувам нищо, за кухнята имаме обаче доста неща. И имаме избор. Големият въпрос е ето това огледало, което е сложено над мивката. И аз не го бях забелязал. Той казва, че изглежда като прозорец. Или тази. А, той казва, че изглежда като прозорец. Не знам защо това трябва да го радва. Обаче, надмивка, да има огледало. Водата, която пръска, постоянно ще ходи по него. И ще трябва да се бърше. Затова ще избера страната на жената. Ето така. И сега трябва да премахнем огледалото. Леле, това е загряло. Въй, чайте да го изключим. А... Въй, той е мега яко. Нека седи включено. Трябва да премахна двете светлини. Ей, тия. Добре. Трябва да вземем бели плочки. Минаваме на инструмента за мазане. О! Що взех толкова много, бе? Или са ги намалили? Интересно. Трябва да налепя цели 20. Ами, започваме от тук. А, аз съм взел няколко фрака. Окей, това не го знаех.
Или си ги вземам от земята и... Нямам никаква идея. Просто ги лепим. Така както казвах, това не знам да ни е най-добрата идея. Често казвам, не изглеждат кой знае колко впечатляващо тия плочки. Ама... Аха! Значи вземам половинка. Нека налепим и от тази страна. Ей, така че това да не се запали. Изглежда ми... Ей, пет не ми стигнаха. Да ти се не види. Абе, то си е писало колко съм вземал, по 10. Аз нали съм шматка, обаче и не гледам. Да, а са, тука как ще ги налепя? Майко мила. Добре. Те ги продавам. Трябва да поставим някакво странно огледало. Което ще бъде с бяла рамка. И ще го поставя ето тук. А не над мивката. И две лампи трябва да купя някакви. Вау. Това са възможно най-обикновените лампи, които можеш играта да ни даде. Майко мила. Но всъщност да, все пак е ретро стил. Я да ги пробвам. Ще е хубаво, ако работеха. Абе, what? Това ли ме светлината? А, вау. Окей. Да, това е ме била светлината. Какво друго има по къщата, че ми пише, че не съм готов. Имаме да чистим. Каква е тая стая, дето е тук? А, what? Абе, то тук имаше врата, наистина. О, сейф! Ще имаме ли пари вътре? Забравен сейф в къщата. Охо! И плана се променя. Ще трябва да купим повече неща за кухнята и банята. Защото бюджета ни се вдигна. Ох, майко! Супер! Ей, добре, че съм аз да ви открия сейфа, бей! Забравили сте го. И тук имаме някаква друга баня. В която, разбира се, липсват доста неща. Но сега ще се погрижим. Я да видим сега какъв е плана. Значи тя иска по-бюджетно, той по-лудо е и този път ще послушам него. Нека откачим. Така трябва да продам това. И... Това. И сега започваме с големите промени. What? Това така ли трябва да е? Това изглежда ужасно така. Иво, окей. Взем така. То сега ще ме кара само 15 плочки ли да лепя? А, що не ми ги отбелязва, бе? Чакайте малко. Какво става? Интересен пот. Точно за старческа къща. Ама защо не ми отбелязва като лепя плочките? Може би трябва всичките да ги налепя? А! Чакай, ама аз сега други ли съм лепил? А това са били предните май? Аз наистина гледам хексагонови, пише... Добре. Сега ще оправя работата. То пише 15, ама аз ще направя цялата баня така. Защото ще е грозно половината да бъде, а не цялата. Не знам защо не са си направили труда да преброят... Колко ще трябва и просто да ги напишат, а не да давам допълнителни пари, които не съм длъжен. Смисъл, аз мога да го зарежете така, защото ми пише, че съм готов. Ма така ще бъде грозно. Нека взема туалетна. Оле-ле, черен капак. Що за грозно нещо? Не. А така. Монтираме я набързо тук. Ще довърша плочките, тъй като тук ще сложим кабината.
и след като я сложа ще ми е наистина трудно да ги налепя. И ако беше в истинския живот, даже невъзможно да ги налепя. Трябва да добавим още една мивка. За толкова тясна баня, две мивки. Окей. Много мразя да лепя някакви неща или да ги слагам едно по едно. Това е толкова болезнено в тази игра. И разбира се, ще ми остане една плочка. Какво да я правя тая една плочка? Еми, ще я прибера просто. Си я взема за вкъщи. Така. Сега, душ кабината. Плътно до стената. Че както казах, две мивки и няма да остане място да се диша в тая баня. Добре, монтиране. Поне става бързо това монтиране. Системата за мивка струва $500. Майчице мила, защо толкова много? Преди май беше по-евтино. Целите са станали направо ужас. Така. Ето тук я поставям тази мивка. Дано съм я взел само в същия цвят. Абей, стига си пръскало. Така. Слагаме тия тръби. Олеле, трябва да се пробвам някой път наистина да сгубя някаква мивка. Бог знае как ще свърши. Сега не ми да го цъкна ли? А, влезе най-накрая. Леле! Сега някой се напикал тука. Добре, изчистихме го. Напълно еднакви са, супер. Трябва да взема две огледала. Не, това е малко по-светло. Може би си беше на перфектния цвят. Да, едно от тук. Едно от тук. Сега трябва някакви стари неща да взема. Този стар шкаф, който предлагам да го сложа между двете мивки. Ето така. И последното нещо е... Той. Даже можеш да го комбинирам ето така. Да, това стара много яко. Вуаля! Готови сме с тази баня. Наистина съм доволен от нея. Сега, трябва да продам това легло. И имам да купувам доста неща. Това тук. Тъй като в банята всичко е в този цвят и леглото ще го оставя, пък другите неща ще ги променя. Като си мисля за червено. С... всъщност червено само и така е добре. Кефи ме. Та стая е наистина тясна, ама какво да се правя, бе? Дайте да пустим лампите. Сега дошъл съм да работя, не да стоя на тъмно. Трябваше ме викнат в пещера иначе. Ох, добре, че мога да пребоядисам стените. Щото... тия са ужасни направо. Не знам защо искат бял цвят, ама... пак поне ще бъде по-добре, отколкото така да остане. Разбира се, това предполагам ще бъде единствената обновена стая. Другите ще си останат стари. Но на нас не ни пука за това. Защото ние сме дошли тук да оправим къщата. Не е наша. Надявам се да ми платят доволно, все пак наистина много работа ще им свърша. Абе, аз не бях ли отключил такова да боядисвам по няколко едновременно? Да. Чуя се, какво става тук? Просто не съм си мърдал мишката достатъчно. Добре, готови сме с боядисването. Какво следва да направим? Такъв шкаф ще бъде отново в цвета на леглото. Този ли е? Да. Даже ще го поставя ето от тази страна. Кое е предната му част? Мале, то дръжката едва се вижда. Ужас. Имаме да вземе една лампа. Такава ще бъде с бяла основа. Не, всъщност. Всъщност това ще остане. Не ми харесва нито едно от тези. Пускам я. Това какво трябва да е? О, килим! Нови килими ли има? Ох. Добре, със сигурност ще бъде в сиво. Защото иначе изглежда ужасно. Поставям го под леглото. Ето така. Даже малко една идея по-насам трябва да дойде.
Аз Майнграм не го мръднах, не знам! Стаята е толкова малка, че ако го сложа тук, ще изглежда ужасно и затова просто го пъхнах под леглото. И някаква морска картина трябва да взема, ето тази, която ще я поставя точно над леглото. И стана доста уютно. Почти сме готови. Сега да видим къде трябва да променим нещо, май в кухнята казаха. Да. Трябва да сменя пола. С тези плочки. Олеле, майко! Това изглежда от Втората световна война, бе! Я да видя лампите сега ще работят ли? Не! Тия лампи не светят. Чайте да ги продам. Така. Толкова им е силата! Пълни буклуци! Грам не светят! Ужас! Нямам думи. Еми нищо, все пак оправихме къщата. Сега знаете, ще ни покажат как е било преди и как е било след. А! Останаха ми пари! Това не мога да го продам. Еми ще преподредим малко и ще купим един телевизор. Тая картина, къде е Диана сега? Ей тук по стълбите ще я сложа. Така. Задължително ще сложим едно телевизор, че няма как. Ей такъв един стенен. Да, разбира се, ако тези лампи ми позволят. Ей тук може би. Я да видим сега. О! Я да ги включим. То пък дори не работят. Идеално! Ами добре да видим къщата преди и след ремонта. Не знам какви пари ще получа, ама... Охо! Това е може би най-якото нещо, да. Определено. Муцка. Алилуя! Абе, доста добре си изглежда. Тук не съм пипал нищо. Само почистих. И тук така. Сега няма да дам всичките пари па за глупости. Мръсотията отвън. И това отива в портфолиото. А така. Ами хора, аз си мислех, че с тази къща ще свърша бързо, ама уви не беше така. Тъй, че до тук ще приключвам с днешният епизод. Другата остава за следващия. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!